вода. Обичам много да удрям и да пада защото както става. За да помогна. Това са моите регистрации. Съжалявам, че повтарям едно и също няколко пъти. Аз ще ви покажа моя гардероб. Това е гримът. Оля без да исках го купих това. Много мразя, когато натиснеш нещо и веднага купуваш, аз без да исках веднага.